Айде почвам. Ти през цялото това време трябваше да снимаш, Жоро. Добре, сега почвам аз. През цялото време, докато говорих глупости, трябваше да снимаш. На Иляна обувките, я да видя. Ай, че върти. Кажи на Иляна обувките, Коста, чакай. Дето ти си тук. Я стани. На Иляна стани права, стани да те видим. Не мога да ги Не, трябва по-хубаво да ги покажеш. Жоре, трябва да снимаш цяла. След това. А, така. Стани ли? Днеска нарочно съм сложила кола. Илай. Ти измачила колата, ме. Много важно. Валентина. Е важно, няма да гледам за какво си измачила Да се колата. поотупам малко. Италианска мода. Италиано. Ти не ме хващаш О, както трябва. чакай. Ако обича и другата стойка. Другата стойка. Айде, аз имам такива завъртени от сватбата. А, така ли? Да, не ме хващал само в дупи. Нека и тук, не. Обектива ще бъде Не, ти се пази сега. Чисти Коста да стане да се види. Георги, Жоро, сними моята Георги. Той вече са ме вас, иди към мен. За да бъде Айде, хвана. Георги, стане. За да бъде хвана. Айде, где ти да направиш? Георги, бъде малко. Много трябва много... Чакай, но не без цигара, айде. Един порок по-малко. Малко се съберете, може да стане работа. Един порок по-малко. Ако Иляна сега сте всичките, Тя добре ли сме? Иляна трябва да отиде по-към Валентина. Трябва да ми го оставиш той нещо с статива. Тя се към тебе дърпа. Защото ние с Коста вчера в колата измислихме какво ще правим. Милене, Атка да се види. Вирвачите на кадъра. Чипси Коста... Има ли предвид, че нейната физиономия няма да се види изобщо? А, така.